Министерският съвет разреши съвместното изпълнение на задачи по усилване на охраната на въздушното пространство на страната ни от военно-въздушните сили на България и на Италия. Мисията е в изпълнение на мерки по гарантиране на сигурността на страните членки по източния фланг на Европейския съюз. За съвместното изпълнение на задачите по усилване на въздушната охрана Air Policing, военно-въздушните сили на Италия ще дислоцират в периода юли-ноември 2017 в авиобаза Граф 4 самолета Eurofighter Typhoon и до 110 души персонал. Изпълнението на задачите ще се извършва в периода 15 юли-15 октомври. Италианските дежурни самолети ще изпълняват задачи по зона за дежурство във въздуха, Прехват, визуално опознаване и съпровождане. Българските военно сили ще продължат да изпълняват националните си ангажименти по носене на дежурство в интегрираната система на НАТО за противовъздушна и противоракетна отбрана. Всяка една от страните ще поема разходите за собствените сили и средства, участващи в дейностите по усилване на въздушната охрана.